важен момент. Дали ще правят някаква комбинация нашите или Мартин Петров ще стреля директно. Удар на Мартин Петров и 1-1. Какъв снаряд в 10-та минута. Това очаквахме всички. Когато не потръгне играта, на дневен ред идва статичните положения. И този истински спасител Мартин Петров в тази квалификационна кампания. Като кинжал неговия ляв крак нанесе удар по топката, за да стане тя наистина невъзможна за Юрий Жевнов. Обърнете внимание. Опита се вратаря на Беларус да хитрува, направи една излишна крачка в ляво, очакваше удар в далечния ъгъл и Мартин Петров приложи една типична хитрост в такава ситуация. Удар в ъгъла, който вратаря трябва да охранява. Равенство. Видим какво ще стори. Комбинация, разбира се. Стилян Петров. Опит за двойно подаване, няма засада. И това е 2-1 за България. Гол на Чавдар Янков. Прекрасно разиграна статична ситуация в 40-та минута. Аплодисменти както за голмайстора Чавдар Янков, така и за Стилян Петров, който прави втора много важна асистенция в противоборството с Беларус.